Thank you.
И като дойде
и угодина Ирода и на стратениците му. Царят каза на девойката: иски от мене каквото щеш, ще ти дам. И заклей се, каквото и да поискаш от мене, ще ти дам, дори половината си царство. А тя излезе и попита майка си какво да искам. Тя отговори главата на Йоанна Кръстителя. И то с част влезе бързешком при царя, поиска и рече: искам още сега да ми дадеш на блюдо главата на Йоанна Кръстителя. Царят се натъжи, но заради клетвата и страпейца си не искаше да й откаже. И веднага, като изпрати оръженосец, царят се повяда да донесе главата му. А той отиде, отсече му главата в тъмницата и я донесе на блюдо. Та я даде на девойката, а девойката я даде на майка си. Учениците му, като чуха, дойдоха и вдигнаха тялото му да го погребаха. И събраха се апостолите при Исуса. Та му разказаха всичко и какво са извършили. И на що са получавали.
Thank you.
всички, да поменем Твоето царство и слава се ни дали на Христово веко веко. Блажено почившите е Бога си и блажено почившите Господите на нашата храна, Твоя храна и това и все Твоя това ще да боли брак, за веро и освободен от вечето наше, да поменем Твоето царство и слава се ни дали на Христово веко веко. Блажено почившите е наша Антима и Осип и Светлана, Патриарх Богослов, Кирил и Максима и всеки веков всеобщи, как те рече, дявол по нам и православни християни, да поменем Господа в царство Своем, всегда ни е Христо и до веки веков. Отца наша, Господи, е Господи, настоятели и света, храм, Сего, Тито, приложи, благодарители и благопресители, поющи, прощаващи се, участни, прощаващи се, след, вас, всех православни християни, да поменем Господу участие и Христос, всегда ни е Христос, и вредимо. Do you feel me now?
Благодарю.
Oh.
Să vă mulțumim pentru vizionare și să vă mulțumim pentru vizionare.
обичано църковно събрание, днес не е голямо, така че вие всички знаете и чухте и от житието, което беше прочетено, от евангелските четове, вие сами добре знаете какво се възпоменава на днешния ден, че днешния ден е изпълнен с въздържание, което от една страна ни е пост, който днес го извършваме, който от една страна ни напомня за тази скръп, която са имали учениците на Йоан Кръстител, за това, че са загубили своя учител, но и самия пост има една друга педагогическа цел днешния ден, да ни покажа, че както много от отците, които коментират събитието, свързано с обезглавяването на Йоан Предтеча, винаги отбелязват един момент как нещо на друг поглед гребно, именно това тържество във връзка с рождения ден на Ирод, тържеството, убиването и вниманието е довело до това, че този човек вече дава обещания, които трябва да спази. Още много, много грехове и това не е внимание към древните неща. Защото когато човек не се въздържа и няма самоконтрол и не може да удържа нещата като свое желание, в един момент те стават по-силни от него. И тогава дори да не иска, както чуваме, че Евангелието ни отбелязва, че Ирод се натъжи, когато чул желанието на своята на Иродиада, която пожелава това убийство на Йоан Кръстител. Но това нещо се е случило не по негово желание, но вече, понеже преди това той се е бил отдал изцяло на всички свои отрешения от депризи и не е имал никаква сдържаност, това е довело до момента, който тези страсти и въобще цялото това зло го е овладяло него. И днешният наш пост има и този смисъл на вяра, да ни напомни, че човек трябва да бъде внимателен на древните неща, за да се надява на Божия помощ да се справи с големите. По молитвите на Свети Йоан Кръстител, който наистина е този приятел на Исус Христос, приятел на жениха, този, който е вървял и в стария и в новата благодат, Свети Йоан Кръстител, огнен молитвеник за нас, който е много почитан, много обичан и към него мнозина прибягват, наистина да ни помогне в нашите ежедневни спирки, борби и битки и всеки, който си има трудности и затруднения, да знае, че този приятел на жертва е дързновен и може да изпълни за нас това, което ни е необходимо.
Господу.